Колата лудница! Ей, леко да ни наобиш, бе! Ще си малко опашен. Тя свита, бе. Нека мен! Той въобще не му е това. Ти направо го изкара като бързи яростни тройка този човек. Ай, Тошко, си тюкам, Тошко. Тишко, айде, качвам това. Айде. Чакай. Къде? Ама чай да оправим Маринче, да напред. Да назад. Да слагам ли колана? Мен те не ма кефи пък. Как? Как бе? Не знам. Давам ли напред? Да, дай напред. Оп, Ой. много яко. Чай да не ти преча. Само с едната на Марина, той не е жил другата вече. Дай напред. Да върна ли? Той че ми плескаш пръстите. Дай назад сега, без тръчи. Спри вече. Ай, сега. Чакай. Ама компре, абе не бе, ръчето бе, сърву. Спри. Дай автомат. Стига. Ама и така се гледаш да въртиш, а така как това. Как не мога да я задържа? Това ми харесва. Ти по това въртиш си гуми, че. Само на гуми въртял са. Той си бяга в Марина. Другата и няма. Другата и няма. Трябва да си купуваш гуми. Светнан? Той ще огаси, що си въртам на тези гуми. Виж къде това въртя от другата. Че ли беше? Ще от аз. Браво, Тишко!